Hello guys, this is the Xbox One. Ебам се парцелация майна гостомайна, това е Xbox One. Виждате, че можете да си изберете страхотни аватари, страхотни други простоти, които абсолютно никога няма да ви потребват в живота. Като например да си погледнете апликациите и игрите, които сте си инсталирали, изтеглили и така нататък. Имате Internet Explorer, който никога няма да отворите. Имате и приятели, които никога няма да имате. И сега чуете защо подявалите това видео. Много елементарно, защото от машинама ми казаха така, иначе ако не го направя, ще ми скъсат дупенцето. Общо взето сега ще гледаме геймплей на Dead Rising 3. Бам, пускаме геймплея. Всеки момент го пускаме. Пускаме. О, да, това е геймплей от Dead Rising 3, дами и господа. В момента гледаме страхотен геймплей. Специално на Xbox One конзола, ако се чудите. И лично ако питате мен, PlayStation 4 е много по-добър, но все пак тук не трябва да се чуе моето мнение, а мнението, което трябва да бъде чуто, т.е. това, което трябва да кажа, трябва да се чуе. Няма значение. Оу, ако искате още Dead Rising 3 клипчета, пишете и ще има цяла поредица тази седмица, дами и господа. Представете ли си, ще има много едноминутни безмислени клипчета, които ще правя само и само за да угодя на тези пичове от машинема. Ето сега, дами и господа, виждаме как... О, много брутално, специално на Xbox One, дами и господа. На никоя друга конзола това няма да се случи. Да го кажа на английски. Specially on the... Заед. Окей. Колко брутално. Не мисля, че това въобще трябва да се показва в YouTube. Безапелационно. Хуманитарно направо. Сега виждате как този парцал такова... И да, свършени геймплея, съжалявам, аре, чао.